отборът на Бат Динко и приятели спечели четвъртия регионален полуфинал в най-големия аматьорски футболен турнир у нас Каменица Фен Купа 2017. Турнирът се проведе през уикенда на стадион Локомотив в морската столица. Отборът на Бат Динко и приятели от Варна спечели четвъртия регионален полуфинал на най-големия аматьорски футболен турнир у нас. На преварата се проведе на стадион Локомотив през уикенда в морската столица. Участници в нея бяха най-добрите 32 отбора от областите Варна, Шумен и Добрич. Победата осигурява място на шампионите в националните финали на турнира, които ще се проведат в Стара Загора в края на септември. В финалния матч победителите надиграха с минималното 1-0 достойните си конкуренти от Лулата банда, също от Варна. Срещата протече много спорвано и равностойно, като и двата отбора бродираха на бързи обороти противниковата защита. Но накрая атаките им се разбиоха като вълни в скалите. Това отвори и много работа на вратарите и им позволи да блеснат със светкавични рефлексии и безпогрешно позициониране. Въпреки високата динамика в мача падна само един гол. В средата на второто полувреме приятелят на Бат Динко Юлиан Николов успя да се измъкне от защитата на Лулата банда и се разписа за победното 1-0. Купата на шампионите бе връчена лично от менеджер събития Кирил Глушков. Господин Глушков, току-що завърши четвъртия полуфинал. Като ниво тази година как го определяте? Вече имате достатъчно опит. За 15 години Каменица Фен Купа вдига всяка година нивото и това се дължи единствено и само на играчите. Когато те вдигат летвата, сме дължи ние да дигнем летвата. Затова знаете каква атрактивна награда предоставяме тази година за шампиона, който ще излъчим в края на септември. Сам да си избере на кой любим футболен клуб от Европа иска да отидат на матч. Но се върнем към Варна. Страхотен турнир през уикенда. Въпреки това, че не изгря варненското слънце, не попречи на атмосферата, както на терен, така и публиката се забавляваше. Страхотни мачове видяхме в днешния ден особено. Имаше и драма, имаше от всичко, което иска да гледа един футболен фен. Честито на шампионите. Поздравявам и сребърните медалисти от този двубой. Страхотно представяне. В крайна сметка един гол накрая реши матча. Това е футбол, затова е толкова велика игра, затова толкова я обичаме всички. Пожелавам успех на всички участници в предстоящите издания на турнира. Продължаваме напред. Имаме още 6 полуфинални кръга, но има и квалификации, които трябва да се изиграят. Така че едно голямо браво за всички момчета, които ни радват с тяхната игра и призовавам се повече фенове да ги гледат, защото те заслужават. Веднага след заключителния двобой всички отличили се отбори и футболисти бяха наградени на специална церемония. На трето място останаха момчетата от Изида Добрич. Четвърти в класирането пък са трите мечки от Шумен, които са дългогодишен титуляр в редиците на турнира и два пъти са ставали национални шампиони на турнира през 2007 и 2010 година. Станислав Иванов от Респект Варна получи приза за най-добър вратар. Острието на подгласниците Антон Петков получи наградата за най-атрактивен състезател, а почетното отличие най-спортменски отбор отиде при момчетата от Лудогорец Доброплодно. Сега се насочваме към поредния успех на детско-юношеската школа на Варненския Черноморе. Набор 2006 на моряците спечели силният международен детски футболен турнир в Приморско. А в последния кръг пък на елитната група до 19 години моряците приеха състава на Славия. Следва от подробности. Срещу от последния 30-ти кръг на елитната ни футболна група до 19 години юноши старша възраст на Черноморе направиха престижно равенство 2-2 с вице-шампиона в групата състава на Славия. Двобоят на стадиона Потъл Спорухове Моз във Варна започна отлично за домакините, които поведоха в резултата още в петата минута. Белите изравниха малко преди почивката. През второто полувреме двата съперника се размениха по още едно попадение и така оформиха крайният резултат. Така възпитаниците на треньора Тодор Каменов завършат в топ 10 на крайното подреждане с актив от 38 точки и голова разлика 61-62. Родените през 2006 година таланти от детско-юношеската школа на Черноморе триумфираха в третото издание на силния международен детски футболен турнир Приморско лято 2017. В групата малките моряци разгромиха ЦСКА с 5-0 и Дунав Русе с 7-1. След това отстъпиха с 0-2 на сръбските си връстници от Кикер и надиграха Ботя Пловдив с 3-0. На полуфинала варенци се наложиха също с 3-0 срещу Вардар Скопие, а спора за трофея отново се справиха с Ботев Пловдив, този път с 2-0. Мартин Петров бе избран за най-полезен състезател на турнира, а Пламен Арчев стана голмайстор. Наставникът на малките моряци Калян Георгиев заяви за тайм-аут, че изразява голямата си благодарност към своите възпитаници и допълни, че с отличното си представяне неговите момчета вече дават сериозна заявка за призовите места в тази възрастова група. Женски футболен клуб Варна също завърши с победа своето участие в държавното първенство. Последния 22-ри кръг на шампионата варненки надиграха с 2-1 коравия тим на болярки от Велико Търново. Последния 22-ри кръг на женското ни футболно първенство подмладения тим на Варна надигра с 2-1 коравия тим на болярки от Велико Търново. Двобоят се игра на изкуствения терен на национална спортна база Спорт Палас край морската столица и започна отлично за домакините. Топ-реализаторката им Евгения Ранина откри резултата в началото, а малко преди почивката Женя Стрезова покачи на 2-0.
Второто по време бе равностойно, като имаше пропуски и пред двете врати, а малко преди край гостите все пак стигнаха и до почетно попадение. С успеха си възпитаничките на треньорката Елена Пеева запазиха мястото си в топ 10 на крайното класиране, като завършват с актив от 15 точки. Мъжкият национален отбор по волейбол излиза тази вечер срещу домакина на първия турнир от тази годишното издание на Световната лига, силния състав на Русия. Женският ни тим пък ще играе с състава на Косово в последния си пети матч от световните квалификации, които се провеждат в столичната зала Христо Ботев. Женският национален отбор по волейбол отстъпи на Турция с 2-3 гейма в драматичен двобой срещу от четвъртия кръг на квалификациите на световното първенство по волейбол в столичната зала Христо Ботев. Нашите момичета все още имат теоретична възможност да завършат на първо място, но това минава през чиста победа за тях в последния матч, както и поражение с 0-3 или 1-3 на турския тим. Момичетата на треньора Иван Сеферинов все още имат шанси да се поправят, тъй като евентуалното второ място ще ги изпрати на допълнителни квалификации. След равенство 2-2 гейма се стигна до решителна пета част тайбрейк, в която отборът на България изоставаше в началото с 4-10. Българките обаче се мобилизираха и направиха невероятна серия, в която съкратиха пасива се само до 2 точки, 13-14, но в крайна сметка отстъпиха. Турция сега има 4 победи от 4 мача, България остана на втора позиция с 3 победи и 1 поражение, но пък взе точка от загубата срещу туркините. Сега продължаваме с резултатите от най-зрелищната гонка от ветроходната регата Варна Channel Cup 2017, която се провежда в акваторията на Варненския залив с участието на 32 яхти. Провери се и най-зрелищната гонка от регатата Варна Channel Cup 2017, в която участват общо 32 яхти. За поредна година гонката се превърна в истински спектакъл на многоцветните спинакери, създавайки неповторима атмосфера за яхтсмени и гостите на Варна. В клас Конрад на първо място е Сандаунър с шкипер Дамян Петков, следван от Меч с шкипер Биян Костов, а третия Феникс с шкипер Богомил Пехлеванов. В клас ОРСА на първо място е Петра, водена от Павел Дуков, следван от Елзът Яхтин с Лъчезар Бартоев и Уинт Уолкър с шкипер Александър Александров. В ОРСБ Калякрия начало с шкипер Стоян Георгиев, пред Нимана с Георги Николов и Оберон с шкипер Любомир Вечев. Последния клас ОРСЦ на първо място е Калина с шкипер Божидар Каракашев, следвана от Сиеста с Николай Рачев и Шус с шкипер Ангел Парванов. Баскетбол юношите до 19 години на Варненския Черноморетича загубиха битката за бронзовите медали в държавното първенство в тази възрастова група, след като стъпиха спора за третото място на ЦСКА с 66-73 точки. Отборът на ЦСКА спечели бронзовите медали на финалите на държавното първенство за юноши по баскетбол, което се проведе в столичната зала Триадица. В матч за третото място червените се наложиха на Варненския Черноморетича с 73-66 точки. Моряците водиха през по-голямата част от двобоя, но ЦСКА успя да направи обрат през второто по време и в крайна сметка спечели. Столичният тим отново бе без един от най-добрите си играчи Георги Кендеров, който е с контузия и пропусна турнира. Краснан Крастанов, който също имаше травма, обаче получи повече игрови минути. При 14-годишните в турнира за купата на Българска федерация баскетбол моряците пък заеха второто място. На финала варенци отстъпиха на Буба Баскет с 64-68 точки, като в редовното време резултатът бе равен 59-59. Още спорт гледайте в ефира на телевизия Черноморе. Това бе всичко в днешното издание на Time Out. Очаквайте ни отново следващата събота и неделя от 19 часа. От мен и целият екип ви пожелавам приятни минути с нашата програма.